Здравейте, колеги! Отдавна не съм се включвал, понеже имах ангажименти и няма време за клипване, но дойде време за работа през есента по пчелина и днес поставях мишопредпазители. Значи аз работих с дъно, което е с два входа и изхода, дъно за прашец, с 7 или 8 мм отвор. Проблема идва от това, че лятото пчелите малко го разширяват и от тук може да влезе мишка. И за това ще покажа как поставям позицията на мишопредпазител. Използвам едни ъгли, които се ползват за гипсокартон или за стени и ги режа на две. Правя ги по 15 см и ги поставям на кошер. Ето сега ще ви покажа. Получава се ето тази конфигурация. Това е долният вход за събиране на прашец, това е горния, който го използват през зимата. Горният вход, когато го затисна, винаги оставям 1 см и те го разширяват в края. От тук може да влезне мишка. Имам на пчелина мишки и затова искам да се подсигуря с мишопредпазители, за да си запазя рамките. Понеже, и друго да покажа, моите семейства зимуват в горен корпус. В долните, долу са два магазина. Тук може да влезне мишка в студа, когато семейството е на кълбо горе и може да изяде восъка. Съответно, което за мен не е окей. От 100 кошера, ако стане на 2-3, аз ще изгубя доста рамки и това ще е един минус за мен. Затова предпочитам да се подсигуря и семействата сами в тази конфигурация. Отваря малка дупка тук, за да се облитат през зимата. Ако искат да излизат повече, излизат от тук. Захващам с кабурки мишопредпазителя с помощта на това приспособление. Това е от крепежни елементи, едно магнитче за болчета, примерно когато се ремонтираш колата. Ако падне да го изтеглиш, аз го скъсих и просто се лепва кабурката и я забождаш. Става много лесно и е удобно. Искам друго да ви кажа, много важно да се третира. Сега няма пило, може да го направите с оксалова киселина. Аз лично сублимирам. Ще сублимирам другия месец, сега не съм сублимирал, по друг начин третирах, но важно да се третират. Тези кошери, които са зад мен около 30-40, бяха ни отводки, които бяха доста слаби преди един месец. Но сега ги прегледах, третирах и отводките са горе-долу силни. От 3 до 7-8 междурамия, според силата. Ако са на кълбо, ще бъдат между 3 и 6-7 рамки. Но кошерите горе-долу са засилили. В моя регион, в едното място, което пчеларствам, е страшна суша. Не знам дали тук ще се види, земята се е сцепила и ние сме в момента, началото на ноември, все още няма дъжд. Исках да си насадя едни дръвчета, но просто не мога да изкопая. И така, колеги, това е. Слагайте мишопредпазители. Аз имам един кошер, в който си държа работи за пушалката, който вече във втори пчелин виждам, че вътре са влезли мишки. Така че мишките тръгват, взимайте мерки и така. Хубав и успешен сезон и не забравяйте да третирате, което е най-основното, защото от вороватолата тръгват всички останали проблеми, като нозема, синдром на празния кошер и прочее. През 2 села от мен, един колега с 300 семейства, има изчезнали семейства. Излишно за мен това се дължи на Акар. Той казва, че е третирал и няма. Но всеки си знае за себе си, това е моето мнение и така, успех!